Две думи за това как върви гласуването извън страната. Започват да отварят секциите в Северна Америка и Канада. Приключи гласуването в Нова Зеландия и Австралия, вече пристигнаха първите резултати. Няма да ви ги съобщавам, защото не е редно преди да приключи гласуването на други места. Нямаме проблем с досега приетите протоколи. Основният проблем днес при откриването на секциите извън страната беше в множеството отсъствия на членове на секционни избирателни комисии. Основно поради две причини. Едната причина е обективна. Доста болни хора. Хора, преди всичко, предполагам, COVID, които в последния момент се оказвало, че не могат да изпълняват функциите си. И също така, за пореден път, някои от назначените хора по предложение на политически партии не се явяват на работните си места в изборния ден и това създава определени затруднения на Централната избирателна комисия и на Министерството на външните работи да попълни съставите на секционните комисии. Въпреки това навсякъде се работи. Няма секция, която да не е да няма необходимия брой хора, за да могат да работят в изборния ден. Очакваме напрежението да се повиши след няколко часа, когато започнат да приключват изборите в Турция, а после в цяла Средна и Западна Европа. Това е най-критичният период на обработката на изборните резултати. Този път сме се подготвили да съкратим времето, в което бавим комисиите, защото те трябва да изчакват потвърждение от страна на Централната избирателна комисия, че всичко е наред с изпратените от тях изборни документи. Точно в този период комисията е доста претоварена. Това ще бъдат часовете, които ще бъдат трудни за работа. Но се надявам да се справим по-добре, отколкото беше на предишните избори в това отношение. Иначе, каквито въпроси имате, насреща сме за чужбина, да? Към този момент, към 13.30 всъщност, са постъпили общо 6 жалби в Централната избирателна комисия. Две са за нарушения в работата на секционни избирателни комисии. Препратени са на съответните районни избирателни комисии, които са компетентни. Другите са, както обявих и по-рано, свързани с предизборна агитация и социологически проучвания. Постъпили са и 35 броя сигнали, обработват се своевременно от членовете на Централната избирателна комисия. По-голямата част от тях, 17, са за агитация в социалните мрежи. Както знаете, ние не ги разглеждаме. Все пак да кажа, нищо, че вече обявихме по медиите и на нашата страница, избирателната активност към 11 часа е 8,89%. За сравнение на 14 ноември към 11 часа е била 8,59%, а на 14 ноември, на 11 юли, извинявайте, е била 11,96%. И най-актуалната информация, свързана с гласуването с машини, още на две места взехме решение да бъде преустановено гласуването с машини. В 26-та районна избирателна комисия за Златица ставаше дума и в Търговище. Така че общо машините и секциите, в които се преустанови машинното гласуване и се премина на гласуване с хартиени бюлетини, са 23. Имаме вече 3 случая в Кюстендил, Стара Загора и Пловдив на разменени машини в секционни избирателни комисии. Съседни секции са разменени машините, но ще продължи гласуването, след което секционните избирателни комисии ще съставят така наречените протоколи КР, следствие на преброяване на разписките, тъй като извличането на данните от флаш паметите няма да бъде възможно, но сме изпратили информация и на преброителя за това. Така че това са нашите нашата информация, която искахме да предоставим. Въпроси, ако имате.
Ами, извинете, ако предварително на предишните ви изказвания било заявено, Николай Парашкиев, Евроком, по отношение на този сигнал, който е във Варна за тази машина, на чийто екран е излязло от дневникът е подправен, имате ли информация и на какво се дължи това нещо? Както казах и по-рано, три са машините в страната, на които се е появила такава информация. Преустановено е машинното гласуване с тези машини, както и с останалите по различни причини. След изборите, когато тези машини бъдат върнати в склада, ще бъде извършена проверка на какво се дължи това. В момента сме съсредоточени върху това да оказваме съдействие на избирателите да могат да гласуват и да се отстраняват всички проблеми, за да може да тече изборния ден нормално. А от кои политически партии не са се явили представители? Можете ли да кажете? Мога да кажа, но няма да го направя, защото не е редно по време на изборния ден да стигаме до такава конкретика. Интересуваме, постъпвали ли са сигнали в ЦИК за агитация на турски език, каквато определено отново се е провеждала. В момента нося част от плакатите, на които попаднахме и които и в днешния ден продължават да са по местата си. Не разбрах, вие подали ли сте сигнал в Централната избирателна комисия? Аз ви питам дали до момента сте получавали вие от други. Ние така ли, че след малко ще подадем и официално сигнала си за поредна година. Има сигнали от някои турски секции за комуникация на турски език, за агитация. Аз поне, през мен поне такъв сигнал не е минавал. Навсякъде сме се свързали с съответните секционни избирателни комисии с изискването да не се използва друг език, освен български, при общуването в секционната, в избирателната секция. Благодаря. Моля, други въпроси? Едно уточнение само за тези 23 неработещи машини. Можем ли да уточним колко от в колко от тези секции се е минало на гласуване с хартиени бюлетини и на колко е останало да се гласува само с една машина? Във всички 23, за които казах, се гласува с хартиени бюлетини вече. Имаме на няколко места машини, които не работят, но това са в секции, в които има две машини и се продължава гласуването с втората машина. Те влизат в тези 23? Не, не влизат в тези 23. Отделно. 23 са случаите, в които е преустановено машинното гласуване в секцията. А колко са секциите, в които се гласува само на една машина, защото втората се... Не мога да ви кажа в момента. Има една такава извън страната и мисля, че 3 или 4 са в страната, но тъй като продължава гласуването с машини в тази секция, в тези секции, не си водя статистика. Тя ще бъде важна после за приемане за общия брой на изпълнителя. Да, за общия брой машини и за приемане на работата на изпълнителя, тъй като негово задължение е всички машини да работят. Ако няма други въпроси, ще се видим в 18 часа.